3 март. Архитект. Великият архитект ни помага всеки ден да имаме предизвикателства и награди, задето поддържаме висшия дар на върха на нашите приоритети. Предизвикателства съм имал през целия си живот. Когато започнах да губя направление на живота си, предизвикателствата продължиха да съществуват, а аз ги използвах, за да бягам от страха и гнева, провокирани от неизбежното появяване на още проблеми. Архитектът беше там. Той беше този, който ми изпращаше послания и който ми даде много възможности да започна да проявявам ново поведение. Но тъй като аз бях болен, нашата връзка беше нестабилна и фрустрираща, тъй като той беше приятел, когото аз не обичах. Тъй като имах тази фантастична възможност да бъда в света на вярата и надеждата, започвам да харесвам да съм негов приятел и да поддържам любовта над всичко. Свидетел. Сега ще бъда своя най-добър приятел в